Финансовият министър Асен Василев се аргументира защо Министерство на финансите е внесло това предложение. Параграф 3 позволява да се попълва фонд сигурност на енергийната система, от който да се изплащат компенсации на бизнеса, ако цената на електроенергията мине над 200 лева на мегаватт час. Има решение на Народното събрание от декември месец миналата година, която задължава правителството да изплаща такава компенсация. Ако махнем параграф 3, няма да има механизъм, който да финансира изплащането на тази компенсация. И по тази причина ние сме предложили параграф 3, който запазва механизма такъв, какъвто той е работил до момента. Делян Добрев от ГЕРБ пък разкритикува предложението и го определи като лъжа. Уважаеми господин председател, уважаеми колеги, това беше една опашата лъжа. Защото параграф 3 изобщо не става въпрос за компенсациите за бизнеса. Параграф 3 говори за данъци, които данъци бяха въведени с европейска директива до 30 юни тази година. Обаче, понеже на финансовия министър не му стигат парите, иска тези данъци да продължат и до края на годината. Манипулацията с това, че едва ли не приемането на параграф 3, от него зависят компенсациите за бизнеса, е, както вече казах, пълна лъжа. След гласуването депутатите приеха параграф 3. 190 народни представители са гласували, 126 гласа за, 42 против, 22 въздържали се. Предложението е прието. С това параграф 3 е приет.